Голям събор в село Казанка събра десетки хора, за да отбележат 20 години от създаването на ловно-рибарско сдружение село Казанка. Според почетния председател на сдружението, професор доктор Николай Михайлов, истинският лов е социална дейност, не индивидуална. Ако има общност от хора, които полагат усилие, това сдружение ще го има и след 400 години, коментира и като основател на ловно-рибарското сдружение в Казанка Николай Михайлов. Той благодари на всички, които опазват дивеча и го съхраняват. С емоционална реч се обърна към своите съмишленици и Таню Михайлов. Според него, за да има успех във всяко начинание, са необходими три неща – дисциплина, ред и взаимно уважение. Благословен гради во име Господне, Господи помилуй, за това село, за всеки град, цела страна и за онези, които с вяра живеят в тях, на Господ се помолим, Господи помилуй, за да се освети тази вода, със силата, действието и слизането на светието, на Господ се помолим, Господи помилуй. Дойди сега, Велико, пред Твоите ръби, които Ти се молят и пред Ти свети Твоето, да се освети тази вода и дай на приемащия Твоя ръби от управителния съвет на ловно сдружение Казанка и ловците от ловните дружинки на село Казанка, Сърневец, Пъстрово и Слада Кладенец и всички, които се молят тук с нас за премахване на страданията, прошка греховете, изцеляване болки, освобождаване от злата и също затвърждаване и освещаване от всяка скърнота и пребуване на всяко дяволско коварство. Защото е благословено пречисто великолепно Твое име, на Отец, Син и Святия Дух, сега, всякога и во веки веков. Амин. Освещават се тези знамена чрез поръсването с тази освятена вода, в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Освещават се тези знамена чрез поръсването с тази освятена вода и слизането на Святия Дух в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, Христом Твоим жительство. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи. Благоденствено и мирно и житем, здраве же спасение на все благое поспешение, подаш Господи всех празнующих, празник сей и сохрани их на много я лета. Покойствие, единомислие, добронамереност, 20 години приятелство, подкрепа и развитие. Ловно-рибарско сдружение Казанка. Началото е поставено през 2002 година, а за кратък период след създаването си сдружението се разраства и обединява ловните дружинки на селата Казанка, Слада Кладенец, Пъстрово и Сърневец, като освен отговорна ловна дейност, активно работи по съпътстващите дейности по развъждане, адаптация и климатизация, опазването и съхранението на рибата, птиците, дивеча, изграждане и поддръжка на помощни съоръжения с много отдаденост и усърдие.
Няма как да пропуснем и да отбележим доброволния труд и подобренията на базата, постигнати със собствени сили. Трудно ще се вместе, дами и господа, в няколко изречения 20-годишната история, събрана в пъстра брошура, която вече всеки от вас ще получи. За нея не може да се говори в трето лице, затова ще дам след минута думата на председателя. Но само ще завърша краткия си увод с мисъл на един от големите философи на 20 век, Фридрих Енгелс, който казва: в природата нищо не се случва изолирано. Всяко явление засяга друго и от своя страна е повлияно от него. И обикновено забравяме това движение и това универсално взаимодействие, което възпрепятства нашите естественици да възприемат ясно най-простите неща. И спирам до тук. Празника ви е заслужен, уважаеми дами и господа, насладете му се. С удоволствие давам думата на председателя на Ловно-рибарското сдружение, инженер Таня Михайлов. Уважаеми гости, уважаеми колеги, особено ми е приятно днешния ден да ви кажа добре дошли на нашия събор по случай 20 години от учреждаването на Ловно-рибарско сдружение Казанка. Сега, като съм застанал пред вас, ми дойде на ум как излезна идеята за създаване на това сдружение. Това беше 3-4 години неуспешен лов на дива свиня. И на анализа, който направихме 2002 година, при отчета на 2001 година, установихме, че и решихме, че трябва да се направят ловно-стопански мероприятия за развъждане и за разселване на дивата свиня. Ние тогава бяхме член на ловно-рибарско сдружение Стара Загора. Споделихме нашата идея с тях, обаче не получихме разбиране. И тогава Николай Михайлов просто каза: защо трябва да се молим на другите хора, на другите сдружения, защо не се направим едно сдружение, което да провежда нашите ловно-стопански мероприятия. И това се случи. Той пое цялата инициатива за първоначалното финансиране на сдружението, за което му благодарим искрено. Само да ви кажа, че след на третата година това, което развъдихме и разселихме, бяха 150 броя, които заеха целият район от полигона, от Змеево до Павел Баня. Така че до преди 3 години, до когато дойде африканската чума, ние ловувахме и се радвахме добър улов. Тук сме събрани представители на дирекцията, представители на горското, представители на ловно-рибарски дружини. Искам само да споделя нещо, няма да отичам. Трябва, ако искаме този лов да го има, трябва да положим много усилия и много ловно-стопански мероприятия за него. Иначе няма да се случат нещата. Искам да благодаря на управителния съвет, който пое ангажимента и който организира цялото това мероприятие. Искам да благодаря също на членовете, на ръководство на дружинките, на Пъстрово, Сърневец, Сладък кланинец, Казанка, които взимаха дейно участие, също да се случат мероприятията. Искам да благодаря и на целия личен състав, че днес уважи това събитие. Защото ако уважаваш събитието, събитията, които провежда ловно-рибарско сдружение, ти уважаваш и себе си. Искам да ви кажа само още едно. За да има успех, какво трябва да има? Три неща. Дисциплина, ред и взаимно уважение на колегите. Благодаря на всички и на здраве! И съвсем естествено ще дам думата на почетния председател, професор, доктор на икономическите науки, инженер Николай Михайлов.
Здравейте, честит празник и от мен. Радвам се така да видя тази огромна голяма група. И понеже брат ми навърна в годините назад, аз ще бъда съвсем кратък. Защото е важно, важно е началото. И ако това начало е добре поставено, истински поставено, има 20 години, има 40 години, има и 40 години. Надявам се, че нашето сдружение ще пребъде всички тези години. Но действително оня период беше много труден и много страшен за това време. Защото имаше едно огромно безхаберие на администрацията от всяка нива. Знаете какви времена бяха 95-6 година. Последното нещо на нашата държава беше да занимава, да опазва дивича и да го съхранява. Браконьерството тук в нашите региони беше уникално развито. Знаете колко сърни и колко прасета имаше в района. Имаше елени, между другото, имаше лопатари. Не знам колко тук от колегите помнят, но тук отгоре имаше лопатари. Така че въпросът е къде са сега. И тогава, в един момент, когато всичко това се случи и нямаше вече, ходяхме една цяла зима преди 22-3 години. Цяла зима ходяхме и една следа не видяхме. Тогава именно това, което каза и брат ми, стигнахме до този извод, че трябва да се направим собствено сдружение и да поемем лично отглеждането и охраната на дивеча. Затова в тази насока разбираща голям благодарност тогава към екипа, който създаде това сдружение, към всички тези, които участваха. Голяма част от тях са тук. Имаше голямо съпротивление, особено от така от много по-възрастните хора. Обиждавали сме ги колко ракия сме изпили по кръшмите, това не го каза, по селата, за да убеждаваме човек по човек, че всъщност ние няма да откраднем дивеча, а ще го докараме, защото то нямаше какво да се краде. Те затова не повярваха хората. Те не вярваха, а те там ще дойде горе, той ще открадне дивеча. А то поне нямаше закрадени, значи трябваше да добавим. И така и направихме. Докарахме няколко свинемайки и стартираха нещата. Имахме късмет, че тогава се направи промяна в закона за лова и това позволи всъщност съвсем законово да създадем това сдружение и съвсем целево още тогава имаше предложение да го направим като други частни ловни сдружения. Аз тогава категорично отказах, защото за мен истинския лов е когато лова е социална дейност за мен. То не е индивидуална дейност. А социална става, когато всеки един от нас участва според неговите си възможности. Тогава бяхме 40-50 човека от всички села, се събрахме. Сега виждам пълни маси, да сме живи и здрави. Пожелавам сдружението да расте, да се развива и все повече и повече ловни успехи да има. На здраве! Благодаря ви, професоре. И официалните гости днес са Стефан Димитров, член на управителния съвет на Националното ловно-рибарско сдружение, председател на ловно сдружение Стара Загора. Честит празник на всички, честит юбилей. Това е вашият първи юбилей, доколкото разбрах, 20 години. И вече от тук нататък няма да ги правите през 20 години. Вторият 10 години, сега на 20. Ще започнем по-често. Първо искам да се възползвам от удоволствието това, че съм сред вас и да ми прочета един поздравителен адрес от Сдружение на ловците и риболовците в Стара Загора до Ловно-рибарско сдружение село Казанка. Уважаеми колеги, от мое име и от името на всички ловци и риболовци, които представлявам, ви поздравявам с отбелязването на 20 години от основаване на вашето сдружение. Желая ви крепко здраве, много сили, истинско другарство и ентусиазъм за да продължите вековните традиции на нашето движение. Честито! Господин Михайлов каза, че преди години е имало много елени и ние ще ви подарим един такъв подарък от нашето сдружение с пожелание това животно скоро да бъде тук във вашите ловни полета.
А сега, наистина от името на управителя на съвет на Националното сдружение, чието член съм, искам да поднеса най-сърдечни поздрави от първо от името на председател на нашия съюз инженер Васил Василев, с пожелание за много здраве, ловни успехи и така да бъдем заедно дълги години. И по случай 20 години от юбилея на ловно сдружение Казанка се връчват от името на управителния съвет специални грамоти за принос в развитието на организираното ловно сдружение и по случай 20 годишнината на Казанка. Професор Николай Михайлов. Инженер Таня Михайлов. Койчо Валканов Койчев. Румен Бекяров. Георги Пеев. И Атанас Христов. Честито на наградените, а на всички вас весел празник и честито юбилей още веднъж. На здраве! Кристиян Колев, заместник директор на регионална дирекция по горите. Колеги, имам удоволствието да ви честите празника от инженер Заяков и регионална дирекция по горите. Бъдете здрави, много ловни успехи и продължавайте все така добре да стопанисвате вашите ловни райони. Благодаря! Иван Чергеланов, директор на Държавно лесничейство Стара Загора. Честит празник на всички ловци от ловно сдружение Казанка. Искам да ви поздравя за това, че вашето сдружение е едно от, така, от първите челните места, които заемат в, на територията на нашето горско стопанство по изпълнение на ловно-стопанските мероприятия, получителни на разрешение за лов. Въобще, ви сте, може да, така, да дадете пример на, на всички ловни сдружения на територията на Държавно горско стопанство Стара Загора. Честит празник още веднъж, бъдете живи и здрави! Уважаеми ловци! Бих искала от името на кметството, от читалищното и черковното настоятелство в село Казанка да ви поздравя с юбилея ви 20 години ловно-рибарско сдружение Казанка. Това е време, в което много от вас ще се отправят към Средногорската Казанска гора, за да се радват на любимото си хоби. Спазвайте стриктно законовите разпоредби за безопасност и правилно боравене с оръжие, за да не допускате никакви инциденти и нарушения, както и строго следвайте ловната етика и морал. Пожелавам ви здраве, бодрост и сили, за да докажете съхраняването на ловните традиции. Носете винаги в сърцата си отговорността и любовта към средногорската казанска природа, защото тя е необходима за поколения напред. Благодаря от името на хората от село Казанка и от община Стара Загора за това, че ни помагате и ние винаги можем да разчитаме на вашата
добронамереност, коректност, както и на моралната ви подкрепа и материалната ви помощ. Наслука и успешен сезон! Честит празник! Честит 20 годишен юбилей! Бъдете благословени и от Господ и Богородица с много трофеи надарени! Да си го изпиете със здраве! Приготвя се чаша в ръка, което ще значи, че следва на здравица, така че напълнете чашите и вие, дами и господа. Почти приключихме с официалната част. Вече идва време за веселата. Искам да ви кажа на всички още веднъж добре дошли. На здраве, много здраве, много любов на вас и на вашите семейства и много слука през годините. Живе и здраве!